В играта Кралио Порталио децата предварително се наговарят кои ще бъдат двете страни. Тук момичетата си избраха драконов плод и ягодка. Всички деца пеят песничката за Кралио Порталио, минават през портата и накрая, какво се казва, лъжичка, паничка, виличка, стой. И едното момиче пита, кого избираш? Казват двете страни, драконов плод или ягодка. И момичето се избира и заставаш зад момичето, което се избрала. И така се разпределят в два отбора и накрая момичетата се теглят да видим коя група ще победи. Хайде сега отначало играта с песничката. Кралио Порталио, отвори порти, че ще замине краля на войната. Отворете, затворете, само един оставете. Лъжичка, минаваш, паничка, минаваш, виличка, хоп, стой! И сега питайте кого избираш. Отначало. Хайде, Кралио Порталио, отвори порти, че ще замине краля на войната. Отворете, затворете, само един оставете. Лъжичка, паничка, виличка, стой. Драконов път или ягодка? Драконов път. Не знам коя група ще победи. И се дърпате, да видим коя група ще изтегли другата.